Ползвайте промокод играчи за от 3 до 6% отстъпка в DesktopBG. Хайде, Рамбо! От четвърти сезон не си играл, така ли? Не, буквално един път съм играл. От тогава винаги ми викат. Не, не знам копчетата, аз съм бил... Лошите. Айде, там един лош! Хайде, Рамбо! Имаш ли пари? Май цяко си бил много добър, бе. Айде, Рамбо. Айде, Рамбо! Не намирам. Тук нещо чува. Бжж. Тук има някакъв. Нещо има бжж. Вика бжж. Не знам, до сега куфър не ми е викал бжж. Вика бжж, бе. Абе, в Call of Duty както като намериш някой куфър и вика бжж. Искаш да виж сега кой кара най-яките коли. Кой? Айде, Ленко, караш ли ламбото? Не, сега виж. Тук има някакво зелено коле. Що ме пускаш? Хайде, Рамбо. О, това оръжие е по-добро ли от моето? О, рер! А, падам в снега! Влязох в снега. Пясъка. Какво е SMG? SMG. А, SMG. SMG. Това като някой от индийски сериал. Чакай, не ме изоставай, приятели. Шмъркай кристали. А, как? Сега ще научи да шмъркаш ова. Айде, Рамбо. Виж ли го е това тука? Шмъркай яко. Натискай копите спейс. О! О! Бах ти смърка, шмъркаджията. Шмъркаджията, батко. Чай, че ми свършиха кристалите. Е, ми няма. Карай! Карай! Няма да ми много фирваш. Айде, Рамбо. Айде, Рамбо! Имаш ли пари? Кой кара най-яките коли? Айде, Рамбо! Айде, Рамбо! А, как слезе? Чакай! Подаря го за 103. Аз му пращам някакви сърца с това! Абе, то кросбол аз го удрям и му... И виж какво... Някакви сърца го стрелям. Мале, какво е това, бе? Това е за светиването. Как така ли, значи съм се предсакал, аз мислих, че е някакво добро оръжие. Ти знаеш, че бас... ударим една стрела в газа и се влюбваме. и аз го стрелям това със стрелата в газа. Махам това го това. Това да се влюбите. Де, бе, и тъпото. А що ме... Що ме затвори тук? Нема! Айде. Как толкова бързо строиш ти, ненормален ли си? Не ме слуша главата. Ти си откачен копеле. Не ме ли виждаш? Не ти, те. О, виж къде... Майко, ти лут ли си, бе? чакай, къде се качи там? Мане, ще вземе да умреш ти. Не, няма, аз ще ти отдолу. Ще ги дебна от тук. Айде, ще скочиш, ще го убиш във въздух. Мале, представяш ли си? Искаш ли? Гледай. Не. Гледам. Някой стреля. Не. За мале. О, взех му 9. Умрях! Ицак! Как да те спаса? Как да те спаса? Ела. А, те ме стрелят! Не. Да хода ли при тебе? Ела. Идвам. Дръж се, приятелю. Дръж се. Остави го. А, нямам патрони. Помощ, господин съдия. Как те вдигна? А, как да построя? Що умря, бе, предател? Ама не, бе ме спри. Как ме събърха? Аз не мога с тръката на събърха. Айде, Ицак, имаш ли пари? Айде, Ицо! Ооо, синьо ми се падна. А, някой пуц. Кой пуц? Това са ботове. Да го убия ли? А, ти стиска. Чакай да не си хъба хубавото оръжие. Айде, Рамбо! Айде, Ицак! Моля, отсека дървото. Можеш. Лумберджак. То, какъв е? Бот ли е? О, асистенция. Браво, бе, Ицак. И как обра всичко? Без тебе не знам какво ще да правя. Аре, аз не знам. Тук. А, така. О, експириенс.
Виж ти къде си отишъл, чак. Кога построи толкова много, бе? Нинджа такава. Минджа. Нинджа. Ти нинджа. Знаеш кой е минджа на цигански? Да. Викаме един приятел така. Минджа. Да. Но вие мразили ли сте го, или? Не, просто така се базикахме с него. И знаеш кога? Да. Може да ми обясниш какво е. Нали не директно. Е, какво ме пита 10 пъти? Не директно, какво е па? О, харпунгън! Какво се прави с него? Дърпаш. О, дърпам. Що отиваш там? Зоната не е ли тук? Е, да, ма да видя някакъв... О, 15 000 експириенс, защото хода пеша. Крачкометъра превъртя. Аре бе, не мога го убия. Ще можеш да го убиеш? Неговата семка. Ба, той не умира, Боба Фет. Мри бе, Боба Фет. Умря, Боба Фет. Как мога да използвам това? Ооо, аз мога да летя. Летя с кола. Ох, вземи половината кръв. Айде, пик екснат. Че да гето актьор. Че то. Че а, то. Кой стреля? С любовни стрели. О, гледай са. То го трикшотвам. Те са двама. О, взех му 60 демидж. О, как го трикшотна. Майко! Добре ме, добре, как ли? Стана това, бе? Умря ли? Ицак, ще щупа нещо, аз ти казвам. Ицак, ако го убиеш то, ще направя какво кажеш. Къде е? Би го с това зеленото. Кое е зеленото? С зеленото, с зеленото. Кое е зеленото? Помпа, помпа. Браво, браво! Браво! Айде, Ицак! Айде, айде, Рамбо! Имаш ли пари? Кой кара най-яките жени? Лети горе, лети горе. Айде, Рамбо! Ако ме дик, ако успееш да ме ревайвнеш, какво така ще го направя? Е, нали беше да убия оня? Добре. Добре. Аз ги убих и двамата, сега ще и ревайвна. Ще направя две неща, които ми кажеш. Ако айде, успеш, Рамбо. Някой ще стреля. Помощ, давай, господин съдя. Какво трябва да направя? По-тляво, мап, по-тляво, мап. Не, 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 тука. Задва се, дай тука за стени. Бързо, господин съдя. Да не дойде, да не дойде. Моля те, господи. Не, ако ме дигнеш. Дай, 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 дай. Айде! Леле! Бягай! Бягам! А! Не, той пак му би дал! Направих всичко по силите си. Да, я биваме на 200 000 процента. Добре, добре. Прави ме някакъв облог. Някакъв залог. Не. Защото аз съм с тебе, брат. Какво блок? Аз не мога, не мога да построя един хуй. Не, според тебе това ще бием или ще загубим? Ще бием. Е, добре. Или ще загубим. Тая бием 100%. Аз вече съм про. Брат, само топ 10 имам. Скачам. Не. Къде да кацам? Не, бе, не съм. Пак там. Пак ли там, що? Аз пия количка. Колата е вредна. И какво? Скачам. Какво? Скачам. Да, скачай. А, тук има някакъв. Ще го бия с голи ръце. Ще го бия с голи ръце. Айде, Рамбо! Тук има някакъв. Ходи. А! А, умирам! Умрях. Няма се косиш и цак, къде сега го оправя. Ма той само ме гътна. Кой стреля? Рес ми дади. Рес ми дади. Плиз дади. Плиз дади. 10 секунди. Дади. Дади. Дади 4. Пише 4. Майко. А, дади. Сега ще спреш, нали? Не. О, дади. О, дади.
Как му взе 113? О, цъкам бе, цък. А, ти ме ребутваш. Райде да виж кой съм. Кой си? Айде, Рамбо, отивам си взема оръжие. Пи. То сигурно има отделно, тук някой е строил стена, Доналд Тръмп. Чак, пък. А, някой пуца. Аре, чак ти си. Цепна ма. Виж какво строя. О, асистенция, бате! Мале, искаш ли да... Ела! С помпата ли да влизам? Сега ще направим халабанго, ела. С помпата ли? За стени е тука. Ела, въгъла. Чай, това висока планина те не стана нищо, аз им влизам на халабанго. Как се скочи така? Халабанго, кой е халабанго? На шведски... Голема патка. Опа! Хайде, а, Рамбо! Имаш ли пари? Кой кара най-яките коли? Това да ги биме? Много ясно. Не, един отбих. Чай сега, патрони искам. Как се спуска? О, а това? Това е легендарно, майко. Епик по-малко ли е от легендарно? Да. Кой кара най-яките коли? Еленко. Не е ли Рамбо? Еленко е Рамбо. Опа! Гътнахме го. Мале, как не умря, бе? Убих го. О, 5 човека. Значи още 3. А, ето го, видиш ли го? А, той е про. Виж как стои. О, той ще умре от смърт. Про ли? От смърт? Да, от това синьото. О, 16 му взех. Моля му, фърля бомба. Фърли му бе? Нямам. Бе. Чай за всеки случай да пинем едно бикче. Долу слезе. Видя ли? Как летиш толкова, бе? Мале, какво се случва там? Спектейтвай оттам. Спектейтвам. Мале, гледай как строят тия изроди. Присъстваме на професионална бит, глупаци. И ще спукам всичко, да падам. Айде, Рамбо! Асистенция! Абе, Ицак! Идвам! Ицак! Кво става? Минеш, при тебе, бата. Къде да дойда? Чакай. Къде е то? Айде, Рамбо! Имаш ли пари? Кой кара на яките коли? Аз съм герой на матча. Man of the match. Искерени. Да. Аз казах, че тази ще е победа. Трета за щастие. Казах. Каза Рамбо. Казах. Абонирайте се за всички канали на Еленко. Всички Twitch канали. За всички мои канали, да, за Twitch канала на Еленко, за Гришо Мопса, защото той днеска беше един Гришо Мопс. Последите го в Instagram, последите го в... не в Twitch. Браснеци. Ай, няма нищо. Блейд. Не. Бъдете живи и здрави.